доста по-топло, забелязвате ли? Казахте, и добре дошли. Сега, колко от вас говорят английски? Добре, ще превеждам. Това съм тук, няма проблем. Сега, това, което правим, история, вътре има едно пластичко бебе в тази къща. И вие като кукери идвате да го пазите от караконза. Да танцувате около къща. Първо ще започваме с един кадър. Ние вече направихме един кадър с тях. Сега с всички ви ще направим следващ кадър. Камерата, виждате ли го там зелената кутия? Камерата е там и гледа нагоре към къщата. Трябва да представяме как всички вие се събирате около къщата в този момент. Тоест ще ви разпръсна и се събираме около къщата, за да пазим малко с бавни крачки напред.